Добро утро и с прогнозата за времето. Навън сега е студено с температури от 0 до 5 градуса, в Видин -1. В ниските места има мъгли, а в източна България разкъсани облаци. Мъглите ще се разсеят към 10-11 часа и през деня на цялата страна ще е предимно слънчево с максимални температури между 13 и 18 градуса. След обед облачността ще се увеличи, а вятърът от североизток ще се усили и с него в страната ще навлиза по-студен въздух. Над по-голямата част от континента ще има разкъсана облачност и преобладаващите максимални температури ще са от 11 до 16 градуса. Превалявания от дъжд, придружени от гръмотевици, ще има в Португалия, Южна Франция и на Британските острови. Ще вали още в Италия и по Средиземноморието, където ще е най-топло с максимални стойности от 16 до 21 градуса. Слаби валежи от дъжд и сняг се очакват в Украйна и Русия, където ще бъде и най-студено. Студен въздух от тези райони през следващите няколко дни ще се спуска към нашата страна и още в четвъртък ще настъпи промяна на времето. Ще е ветровито и по-студено. Ще превали главно в планините. В петък ще е още по-студено, на места ще превалява дъжд и сняг. Студеното време ще се задържи до края на седмицата и в неделя максималните температури на места през целия ден ще са отрицателни. Такава е прогнозата за времето. Сега останете с TV7 будилник и на Пелева. Желая ви хубав и успешен ден!